Здравейте! И днес денят започва с отрицателни температури. Минималните в почти цялата страна, дори на морския бряг са под нулата. На отделни места и видимостта временно беше намалена и ще остане така в сутрешните часове. През деня отново ще бъде слънчево и повишение предстои при максималните температури. Очакват се стойности между 10 и 15 градуса, малко по-ниски по Черноморието. Ще духа слаб югозападен вятър, вълнението на морето ще отслабва. В планините и днес слънчево, но ветровито време с умерен северозападен вятър по високите открити части ще бъде силен от север. Температурите и там ще продължат да се повишават и максималните в планинските курорти ще са над 0 от 1 до 5 градуса. До края на седмицата ни очаква слънчево време на места с утрешни мъгли, а затоплянето ще продължи. В началото на другата седмица обаче се очакват валежи и застудяване. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!